Добре дошли в света на картите и сънищата. Какво очаква зодия Риби до края на месец юли? Ще започнем с това да видим каква е енергията на този период. Енергията на периода ще бъде свързана с по-конфликтна енергия. Ще ви се наложи да се изправите пред дали външни или вътрешни конфликти. За всеки ще бъде различно. Ще бъде период на много конкуренция, на много съперничество. Имайте го в предвид. Каква е най-голямата възможност, която ще бъде пред вас? Най-голямата възможност, която ще ви се даде, е да намерите баланса, да се адаптирате към ситуация, която ви е на дневен ред, да промените обстоятелствата в тази ситуация, да спрете да се скитате, ако щете, да се адаптирате по най-правилния начин, като цяло да намерите баланса в тази ситуация. Това дава ви се тази възможност. Най-голямото ви предизвикателство за този период ще бъде свързано с това да допуснете някои дребни грешки и да разкриете някаква измама. Нещо, което до този момент е било скрито за вас, ще излезе на дневен ред и ще получите тази яснота. И това ще е предизвикателство за вас, защото просто не сте го очаквали. Какво е най-вероятното събитие, което може да очаквате през следващите 2 седмици? Най-вероятното събитие, което може да очаквате, ще бъде свързано с любовта, с това някой да признае чувствата си към вас. Нещо, което до този момент не се е случило. Определено тук говорим за любов. Някой ще ви се обясни в любов. Това е най-вероятното нещо, което ще се появи в живота ви. Посланието, което ангелите ви изпращат за оставащите дни на месец юли, ще бъде свързано с това, картата се казва увереност, да бъдете по-уверени в себе си, да знаете, че можете да се справите, независимо какво се случва. Разбрахме, че това ще бъде период на конкуренция и съперничество, така че вярвайте в себе си, ще се справите, не се подценявайте. Просто правете нещата едно по едно. Не се захващайте с всичко наведнъж, а решавайте проблемите, които ще идват в този период един по един. Това е посланието за вас, рибки. Ще се видим следващия път, когато картите ще разкрият нова тайна.